ТВ и Демир ТВ предлагат фото и видео заснемане за вашите празници, кръщене и сватбени тържества с най-добра картина, перфектно качество и дългогодишен опит. Направете вашият избор. Ангел ТВ и Демир ТВ, град Сливен. Святи Дух, Ти ела в сърцето ми сега. Промени живота ми, промени съдбата ми, да Ти служа аз завинаги. Святи Дух, Ти ела в сърцето ми, Ти сега промени съдбата ми, промени живота ми, да Ти служа аз завинаги. Завинаги превъзходен Бог си Ти. Ще Те хваля завинаги, достоен Бог си Ти. Промени живота ми, промени съдбата ми, да Ти служа аз завинаги. Промени съдбата ми, промени живота ми, да Те хваля завинаги. Боже мой, Ти дойде в сърцето ми, Ти сега променил си съдбата ми, променил си живота ми, да Ти служа аз завинаги. Боже мой, Ти дойде в сърцето ми сега, променил си живота ми, променил си съдбата ми, да Ти служа аз завинаги. Ще Те хваля завинаги, достоен Бог си Ти. Ще Те хваля завинаги, достоен Бог си Ти.
Благословен е днескашния ден. И вярваме, че братя ще дойдат, за да се радваме всички заедно. Днеска ще отпразним това мероприятие и нека да бъде за благословение на църквата. Вярвам, че Господ Бог е с нас. Чакаме братята да дойдат, за да ги благославяме в името на Исус. Амен. Deus te благослови, разум te dele smadro, Celo te ame el carinho dele, te pira o de bleste, te благослови, Celo pale. Амин! Добро утро от вас. Тук сме да свършим едно прекрасно дело в името на Исус. Идваме да посещаваме служението на брат Диан, да участваме в ръкополагането на нашия брат Наско Трубото. Господ да го благослови. Амин. В нашето тяло подаваме ти цялата слава, Господи. Благодарим ти за всичко, Господи Боже мой. Боже, ти знаеш, Господи Боже мой, мислите ни, сърцата ни. Ти знаеш по пътя какво се случи и ние те молим. Ти да пазиш и закриляш епископа, Господи Боже мой. Молим те тази сутрин, в този час и в този ден, за Твоето съживление и за Твоя Божий дух, Господи Боже мой. Ние искаме Твоето помазание да ни води, Твоето помазание да ни научи, Господи Боже мой. Молим те да си центърът на това място и да водиш всичко, Господи Боже мой. Нека да бъде по Твоята воля, Господи Боже мой. Да бъде волята Ти както на небето, така и на земята, Господи. Моля те, Господи, ние всички единодушно да Ти дадем слава и да кажем, че Ти си достойен, че Ти си свят и Ти си Бог, който избираш и Ти си Бог, който поставяш, Господи Боже мой. Молим те, Господи, ние предаваме в Твоите святи, верни и достойни истинни ръце, когато ние знаем и вярваме, че Ти си Бог, Бог, който може, Господи Боже мой, да съживяваш, Бог, който може да излееш мощно и силно помазанието Ти и водителството Ти, Бог, който може да запали този дух, който е вътре в нас, Господи Боже мой, да бъдем употребени, да бъдем водени, Господи Боже мой. Молим те за Твоята мъдрост, Господи Боже мой. Дай ни повече мъдрост, дай ни повече знание и ние искаме, Господи Боже мой. Ние желаем и купнем да бъдем водени от Тебе, да бъдем водени от Всезнаещият, да бъдем водени от Всеприсъстващият и Всевиждащият Бог, който създал небето и земята и всичко видимо и невидимо в тази земя и в това небе. Молим те, Господи, за Твоето Слово, Господи Боже мой, нека винаги всякога Твоето Слово да ни насърчава и изобличава и поправлява. Молим те, Господи, да бъдем ние, Господи Боже мой, добрени пред Твоите очи, защото Ти знаеш, че, Господи Боже мой, всичко за нас. Подаваме Ти цялата слава и ние предаваме всичко в Твоите ръце и ние искаме, не, Господи, по нашата воля, но ние искаме по Твоята воля всичко да бъде и да водиш и ръководиш всичко, да бъде вечна слава на Тебе, достойни Исус, от сега и до вечни векове. Амин. Ще чака сигурно богатство, физически неща, благословение, но ние като Божии хора чакаме нашия Господ. Затова трябва да имаме търпението, затова трябва да имаме мир в себе си. Ние за това се молиме за мир и дълготърпение, защото всеки един от нас трябва винаги да се моли за мирът Божий. Дори и за болните, когато се молиме, ние желаеме мирът на Господа. Защото когато се изправяме пред изпитания, които не можем да понесем, Бог ни приканва да предадем времето и грижите си на Него. В цялата история го описва, драги брати и сестри. Както знаете, в Матея 11 глава 28 до 30 стих също го описва: дойдете всички при мен. Защото всички ние идваме пред Господа, за да искаме мир, за да искаме търпение. Пастора ми се обади и каза: извиниме пред братята, защото наистина много закъсняхме, защото случи се по пътя нещо като катастрофа, някои други коли и ги караха да обикалят през другия път. И затова, че той ми се звъни, казва: още 50 км имам, за 30-35 минути, вика,
ще дойда с повишена скорост караника, да дойда по-навреме. Затова, че нека да бъде извинен пред вас. И аз вярвам. Нека да се радваме, нека да пееме, нека да хвалим името на Бога, защото Бог е нашето спасение. Нека да пеем право. Алелуя.
Много страшна песен и много прекрасна песен. Нека да пеем. Пак не иска да казвате връзки или милост. И нека и казвате връзки или милост. Алелуя. Слава си, Господи. Carica, l'esquilimo Ira, l'esquilimo Vermangemilo Ira, l'esquilimo Vermangemilo Dai-mi molitva, carico del governo longivo Ira, carico del governo longivo tu da penare dell'esche nella tut viaggiara possigo te avessa mentele da penare dell'esche nella tut viaggiara possigo te avessa mentele manca fiesta di car l'esquilimilo ira l'esquilingo vermangemilo ira l'esquilingo vermangemilo carico del governo longivo Ira, l'esquilino vermangemilo Dai-mi molitva, carico del governo longivo da penate dell'este della tua viaggiara possigo te avessa mentele da penare dell'este della tua viaggiara possigo te avessa mentele possigo te avessa mentele possigo te avessa mentele. Нека отново да се молим, нека Павел Гергис да ни води в молитва. Алелуя! Велики всемогъщи и праведни Татко, за нам е радост, за нам е чест тази сутрин, Господи, отново, че кидизиям те барешу каряла, вас те дела те възрастут. Ти знаеш поводът, Господи, Татко мой, и за нам е радост, за нам е чест, Господи, Татко мой, да застанем, да извършим това прекрасно дело, ангато те, Татко, да благослови всеки един тук, който е дошъл с търпение, с любов, Господи, Татко мой, и тази заран да дойде божествено помазание, тази заран да дойде божествен мир, Господи, Татко мой, да употребиш хвалението, Господи, обхвалето по нас, Господи, Татко мой, и тази сутрин ние издигаме пред Тебе, брат Наско, неговата търкарка, Господи, Татко мой, да ги помажеш, Господи, Татко мой, и онези жени, и онези мъже, които са дошли с болка, с немощ, Господи, Ти ги докости, Господи, тази сутрин, Боже мой, защото в Твоето присъствие има пълнота от благодат, от съживление, Господи. Нека Твоя дух сега да слези, Господи, Татко мой, да миниш от сърце, от душа, Господи, да благославяш, да помазваш, Господи, Татко мой. Сега ела, Господи, Татко мой, ние чакаме и ожидаме за Тебе, за реалния, за живия Господ, да дойде помежи нас, Господи. Благодарим Ти, Господи, Татко мой. И сега, Господи, това, което Ти имаш да вършиш, Господи, Ти го направи, Татко мой. Благодарим Ти, Боже мой. Нека вечно слава да бъде на Тебе. Халелуя!
Амин. Затова ние трябва да чакаме, за да получаваме това, от каквото се нуждаем. Нека отново да се молиме. Който чувства подбуждение от Святия Дух, нека да издига гласът си. Нека да се моли. Не зависи кой ще да е той. Халелуя! Няма ли смълчати? Халелуя! Чакам. Слава на Бога. Отец святи и праведни, благодатни Господи Божи, днес ние чакаме Божи святи, както и Ти чакаш, Господи Боже, за да дойде денят Ти, Божи святи, за да дойдеш, за да ни вграбнеш в своето си царство. Ти дойде в тази земя, Божи святи, предаде себе си в кръста на Голгота, за да може ние да бъдем спасени. Затова, Боже, ние Ти благодариме за всичко, което правиш Ти в нашия живот. Ти правиш много добри неща, Господи Боже, защото в Словото Ти, Божи святи, се очертава, че Ти, Господи Боже, прави всичко за добро. И глухи да чуят, и неми да преговорят, и слепи да проглеждат. Днес, Божи святи, ние не можем да ни благодариме на Тебе, защото Твоята милост е огромна. И ние желаем, Божи святи, винаги всяка датка святи,
Твоята любов да ни обгърне и винаги Божи святи да ни поведе, да ни води в добрите пътища. Пътища, където Ти ни водиш, Божи святи. Нека бъде волята Ти, Божи святи. Всичко това ние смеем и просим в името на Твоя възлюбен Син Исуса Христа, комуто казваме да бъде вечна слава. Слава на името Ти, Божи святи. Халелуя! А ние да се радваме в името на Исус. Халелуя! Прибавя за това! Saber
Ние се радваме и благодарим на Бог, че Бог е този, който издига, Бог е този, който сваля, Бог е този, който заключва, Бог е този, който отключва, Бог е този, който е над всичко. И когато ние знаем, че Бог, който е над всичко, ние винаги и всякога трябва да осъзнаем, че има над нас по-виш и по-всемогъщ Бог. И аз съм благодарен, че Бог по такъв начин издига мъже, жени, които да бъдат верни и достойни пред очите на Господа. Нали така? Ние трябва да сме силни и здрави. Защото Бог е този, който избира и Бог е този, който определя. И ще помоля моя брат Мишка да ни води. Нашия дякон да ни води в молитва и да, нека да се молим. Небесни Отче, ето отново заставаме пред троя на Твоята благодат, Господи. И тази заран се стави пред Тебе поради една единствена причина, Господи. И то да Те хвалиме, Господи, да издигаме Твоето свято единствено име. Име, което е дадено по лицето на цялата земя, чрез което и само единствено може да се спасяваме, Татко. И затова тази заран, Господи, ние призоваваме това име, Господи, ние търсиме това име, Господи, и Господи, ние се покланяме пред това име, Господи, името Исус Христос, който е помазания Спасител, Татко. Ето, Господи, тази заран, Господи, казваме благословено да бъде името Ти, Татко, издигнато по лицето на цялата земя, Господи. Ето тази заран, Господи, радостта ни е пълна, Господи. Боже, защото, Господи, Ти вършиш своето дело, Господи. Защото Твоето дело продължава, Господи, на тази земя, Господи. Защото Ти подбираш, Господи, работници по нивата си, Господи. Работници, които да благословиш, Господи, това събрание, Господи. Боже, да го благословиш, да е благополучно, Господи, Твоето благоволение да дойде в това място, Боже. И Твоето присъствие да ни изпълва тази заран, Господи. Ето тази заран, Господи, че моя, Боже, за моя брат Наско, Господи. Както когато, Боже, Самуил, Боже, помазаше водителството от Тебе, Давид, Господи, тогава, Господи, Боже, Духът го изпълни, Господи. Тогава, Господи, Той беше помазан от Тебе, Боже. Така Те моля да помажеш и моя брат, Господи. Боже, когато го помажат, Боже, нека Твоя Дух
да го изпълни, Господи. Нека Твоя Дух, Господи, да го изпълни с огъня си, с присъствието си, Господи, Боже мой. Благослови всеки един, който е тук това място, Боже мой. Както каза моя брат, Господи, Георги Свят Татко, че Боже, може да направиш чудо и днес, Господи. Може да докоснеш и днес, Господи, защото Ти не спираш, Господи, да работиш, Боже мой. Боже, благослови всеки един, който е дошъл в това място, Боже. Благослови нуждите, проблемите в името на Исус, Боже, Ти благодарим. Амин. Продължаваме да хвалим Господа. Наши Господи, Дай Исус, ние се радваме, ще хвалим Твоя свят и Боже молим се.
Този обеден час, Господи, отново можем да застанем пред Тебе, Боже мой. И ние, Боже мой, заставам пред Тебе с дух и истина, Боже. Защото, Господи, Ти си дух и Ти си истината, Боже мой. И тази заран, Господи, ние нещо не можем да крием от Тебе, Господи. Ние сме тук, каквито сме, Боже мой. И вяра, Боже мой, че Ти си преди нас тук, Боже. И сърцата ни, Господи, те са отворени за Тебе, Господи. Ние сме тук заради Тебе, Боже мой, защото Те обичаме, Татко. Защото желаем да бъдем с Тебе, Господи. Вяра, Боже мой, че Ти няма да оставиш тази зара никой, Господи. И който вика, Господи, пред Тебе, Господи, който иска от Тебе, Ти си готов да дадеш тази зара, Боже мой. Имаш уши, Господи, който чуваш. Имаш и очи, Господи, който виждаш, Боже мой. Но не забравяй, Господи, тази зара, моя брат Наско и неговата съпруга, Господи. Ние ги предоставяме пред Тебе, Господи, като слуги, Боже мой. Защото, Господи, Ти си ги избрал като слуги да слугуват, Боже мой. Тази функция, Господи, който те ще взимат, Боже, вярвам, Боже мой, че Ти винаги всяко ще бъде с тях, Господи. В трудности, в немощ, в беда, Боже мой. И когато, Господи, паднат, Боже мой, вярвам, че Ти ще ги издигнеш, Боже мой. И когато нямат сила, Боже мой, в краката, Боже мой, Ти ще им дадеш сила, Боже мой, за да може да им извърват, Боже, този път. Защото Ти си казал, Боже мой, че пътят Ти е труден, той е трънлив, той е пропутлив.
Той те се Боже мой. Но каза Боже мой, че който стои до край Боже Исус. Затова те моля, Господи, за Твоята воля в живота ни, Боже мой. Вярвам, Боже мой, че Ти имаш план за всеки един, Боже мой. И планът Ти, Господи, всеки един да бъде спасен. И вярвам, Боже мой, че ще ни държиш в ръката си, Господи. Защото Твоята ръка, Господи, тя се прободи заради нам, Боже. Тя, Боже мой, беше, Господи, прободена с тези перона, Боже мой. И кръвта Ти, Господи, нека падне върху моя брат Наско, неговата жена. И дори в неговия дом, Боже мой, неговото семейство да бъдат корнили в дом за Тебе, Господи. Да бъдат дом, който се подхванат с дух истина, Господи. И да са истината, Господи, и правдата Ти, Господи. Благославам Ти, Господи, в Твоето свято име. Име, което е над всички имена, Боже мой. Нека бъде слуга, Господи, да не забрави, че Той е слуга, Господи. И слугата, Господи, върши това, което казва стопанинът, Господи. Благослови, Господи, Ти, Татко. Амин. Драги брати, пастори, нека Божието благоволение да дойде върху вас. Нека да се чувстваме свободни. Знайте, че ние сме Божии хора и ние трябва винаги цяло да благодарим за всяко едно нещо. Както ви обясних и ви казах, епископът на Рим се извинил пред всичките, за всички, че закъснява, понеже имаше по пътя проблем, някаква кола, направиха нещо проблем и полицайите ги накараха да обикалят и за това са закъснели. Нека да бъде извинен пред всички ви, защото ние като Божии хора винаги цяло трябва да благодарим за всяко едно нещо. Апостолът Павел казва: желая да направя добро, но злото ме изпреварва. За това, че ние трябва да бъдем коректни на всяко едно нещо. И обърнете внимание, драги братя и сестри в Господа. Един богат човек погледна през своя прозорец един беден човек, как бърка в неговият кош. И той казва: благодаря, Господи, че не съм като този беден човек. Но бедният човек погледна един болен човек. И той благодари на Господ, че не е като този болен човек. А болният човек погледна един парализиран човек. И той благодари на Бога, че не е като този парализиран човек. А парализиран човек погледна един мъртвец, както го водят. И той благодари на Бога, че не е като този мъртвец, че още е жив. Затова, драги брати и сестри, всеки един благодарява на Господ. Само мъртвият не можа да благодари, защото мъртвите няма как да благодарят на Бога. Но ние сме живи, затова ще благодарим на Бога, че нашият брат, епископ Дарин, пристигна благополучно. Ние се молихме Бог да го пази по пътя, за да пристигне благополучно. Сега, драги братя пастори, знаете, че те идват от много далече, от 300 км. И ние, като Божии хора, като пастори, разумни, ние трябва да бъдем малко коректни и най-вече да се съобразяваме с времето, защото знаете, че обратно им чака също 300 км път, за да се прибират в своите домове, защото утрешния ден също имат служение, за това да пристигват по-навреме, да се отпочиват и да си водят службата, както Господ Бог желае. Затова моят дякон Данчо ще даде думата на всеки един пастор да се изказва и нека да бъдем максимални 2-3 минути така, за да може по-навреме да свършим и да почваме нашето мероприятие. Брат Данчо, заповядай. Да предложа нещо. Да. Нека направо да премине в бракополагане. Защото има доста време, но не се използваше това време. Дайте на Господина
Ами, аз нямам претензии за това нещо. Брат Елени, ако желаеш, нали? Добре. Тогава... Ами ако иска някой подпре идеята, направо да не го казва. Ами ние сме и братя в Бога и за ти, че си приличаме и деца сме на Бога. И в Небесното царство. Братя и сестри, много се радвам и да участвам в това събитие. Вижте, искам да кажа, че когато има пастор в църквата, но трябва да има дякон. Защо трябва да има дякон? Да помага. Да помага. Защото случва са някакви неща, нали, пастора да се разболява, пастора да има някакви препятствия или неща и трябва дякона да го замества. Така е. Но искам да кажа най-важното нещо. Дяконите са дадени не да проповядат, а да бъдат служители в църквата, да помагат в църквата, да помагат на хората, на цялата църква, да видят какво е положението в църквата. Искам в Новозаветната църква, на апостолското служение, и там имаше много такива препятствия. Имаше апостолите, имаха работа, но тяхната работа беше да отидат, да създават църкви, да стават нови църкви, да слагат служители там. И но имаше там, случваха се някакви неща. Защо? Имаше причина. Започнаше там хората, започнаха да обслужват на хората с храна, с той. И апостолите си събраха, казва, абе това не е добро дело пред Бога. Нека да направим дякони и направиха там няколко дякона, 6 дякона и да седем. Вижте, искам да кажа, че дяконът и той е човек, който да гледа в църквата. Ако някой го няма, да го посети. Ако някой е болен, да се погрижи. Точно за това е неговата работа. На това, брати и сестри, искам да кажа, че аз познавам брат Наско от дете, заедно сме от един квартал, познавам семейството му, те са хора в вярата. Цялото му семейство са в вярващите хора, един примерен човек. Така че благодаря на Господа. Амен. Че такива хора трябва да има. Вижте, в църквата трябва да има дякон. Аз имам 6 дякона. Сега ще направя още двама, а станат 8. 7 трябва да са. Ако ние искаме да има в служението за то, не само да служат на църквата, но да отидат да проповядват. Не е Евангелието. Това е тяхната работа. Така че Бог избира хората си. Бог търси хора да бъде сърцето му добро. Но не забравяй, че твоя пастор трябва да го обичаш. Трябва да го казваш почет към него. Уважение към него. И той знае как стои пред Бога, знае как твоите дела, но най-важното, че Бог знае твоите дела. Аз благодаря на гостите, на братите, които са дошли и тяхната работа сега да го правят, да може на време да се прибират нашите братя и ние да се приберем на време. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти отново в този обеден час, че ние сме събрани, Господи, в помощ, че днес ще има, Господи, наистина, ако прилагали, Господи, брат Наско и неговата съпруга, там това ще моля да ги благословиш, Господи, духовно да ги въздигнеш пред Тебе, като за служение, Господи, в църквата, Господи, благослови моите братя и сестри, които са тук, благослови Господи, Господи, които са дошли, Господи, от Русе. Сега, когато се прибират, Господи, да бъдеш над тях, Господи, Твоята ръка да бъде върху тях, благослови семействата, те оставиха, Господи, там да се погрижите за тях, Господи. В името на Исус, казваме Амин. Благодарим. Слава на Господа! За това сме тук, на това място, за да извършим едно велико дело. Избран
от Бога и от апостолите. Аз благодаря на Бога, че имахме търпение да чакаме нашия брат. Вярвам, че той има търпение и нас да не слуша днес. Всичко със времето. Искам да благодаря на брат Диан, че той предозна и избра моя брат Наско, неговата съпруга, това семейство, предозна и избра неговото служение, защото те са израснали пред мене, пред моите очи, в моето служение, повярвали са при мене в служението. И аз благодаря, че брат Диан наистина избра най-добрата част и видя най-добрият човек, изпълнен със Святия Дух и с вяра, за да го постави на тази работа, да върши Божието дело. Искам да благодаря на всички брати и сестри, които са тук на това място, да подкрепят моя приятел, моя брат, неговата съпруга, за да се помолим за него, за това служение. Вярвам, че това, което поема като служение, като задача да извърши това прекрасно дело, Божието дело, той ще го направи. Защото мъж, избран с мъдрост, пълен със Святия Дух, има това видение, че Господ ще го благослови. Благодаря на Бога, както казва в Библията, Божието Слово. Искам да прочита нещо и да го насърча тук. Да бъдем и всички насърчени. Тук сме, за да кажем нещо от Божието Слово. 1 Тимотей 3 глава 13 стих казва: защото тия, които добре служат като дякони, придобиват за себе си добро положение и голяма увереност в вярата, която е в Христа Исуса. Господи ни благослови. Скъпи брати и сестри, днес в църквата се избира и се утвърждава служителът на дякон и поема само титлата призван от Бога да служи с чисто сърце, с мъдрост и любов към слава на Господа. Искам да се помолим, вярвам, че това, което приема моя брат с чисто сърце, с мъдрост и любов, вярвам, че Господ Бог ще го възнагради един ден. Ще го благослови, ще му даде вечния живот, за който той обещава на всеки ден. Отче, благодаря ти, че ти го предозна, избрал си го за служение, защото вярвам, че брат Диан погледна, че с очите на Святия Дух избра правилният човек, брат Наско и неговата съпруга, защото те имат добро сърце, чисто и мъдра любов, за да служат както на Тебе, така и на цялата църква. Вярвам, Господи, че моя брат епископа на това служение, изпратен от Бога, Господи, да положи ръце, за да ги постави сам дякон, за да служат, Господи, както за Тебе, така и на цялото общество. Моля Те, Господи, да употребяваш моя брат, като служи като дякон на служение, да му дадеш мъдро сърце, Господи, и любов към служителите на това служение, да служи, Господи, достойно на своето звание. Един ден, Господи, Святи Божий, Ти да оцениш и да го благословиш, да му дадеш живот вечен, Господи, за който Ти си обещал, Боже, на тези, които като дякони служат на служение, Господи, Ти ще ги благословиш и ще им дадеш живот. Употреби, брат, ми изпрати, Господи, помазанието на Святия Дух, изпълвай го с мъдрост и любов, да служи, Господи, на обществото и на църквата, Боже, да бъде полезен. Благодаря Ти, Господи, за този ден и Те моля да го благословиш. Амин.
Благодаря на всички пастори. Знаете, моите служби са в понеделник, сряда, петък и неделя. Добре сте дошли, когато желаете. Ще ви дам пълното право, за да водите служби, за да може да ни каже, че не ви уважавам или не ви дам думата, но благодаря, че се съобразихте с това, че все пак чака път за нашите братия. Затова ще дадем правото на нашия брат да започва мероприятието. Брат, заповядайте. Ами, първо наистина много да се извиня. Много е неудобно толкова много хора да чакат. И едно е сигурно, като изключим, че Бог обича реда, в това помещение всички сме абсолютно равни пред Божията любов. Той няма един, който тук да го обича по-малко, пък другия повече. Един е да му е по-малко важен, другия да му е повече важен. Някой ще кажем, тогава що идваш да разполагаш служител, за да има ред, както в автомобила. Всяка част е на място. И като са си по местата, всичко е наред. Между другото, аз си мислех, че в Русенско сме джигити, но тук, понеже навърнаха ни вече бяхме в прохода на републиката, имало е нещо, полицията отклони. И като стъпахме тук назад Балканския път, един с едно черно Ауди мина с поне 200 покрай нас. Значи, вие сте по-джигити в този ден, аз не да го кажа. Но благодарим на Бога, има място за всеки, за всички. И още веднъж извинявам се за неудобството, което причиних и благодаря, че сте тук, за да уважите повода и пастор Диан и брата Ковача, ако полагаме. Това, което казва някой от предишните брати, наистина така ме докосна, даже по пътя си мислих за него, че който добре служи като дякон, така стъпва на здрава основа. Брат Ламен, с който сме тук, сме служили като дякони при нашия епископ, преди той да почини. Още като повярвали, няма да повярвате. Помните ли машини Варбор комби? Нали, дано ни прозвуча сама, ако обичам шегите, но на времето му казваха на този Варбор, той е двутактова машина и звучи странно и пуши странно и му викаха братливия Ханс. Но с него сме пътували отзад, сгънати като лучийски кучета, не на седалките, а в багажното. По евангелизации, къде ли не, чистили сме, защото сме от помещение на помещение. И наистина, когато минеш по всички нива, можеш да разбираш хората. Знаеш, близо си до тях, защото си минал. Не можеш да разбереш някой, ако не си бил в неговото положение. Така че, когато израстваш стъпка по стъпка, може да бъдеш полезен. И ще завърши с това и ще пристъпваме. Благодаря още веднъж за търпението и за разбирането. Има един стих, който казва: благочестие с задоволство е голяма загуба. Проверявам. Голяма печалба. Благочестие с задоволство е голяма печалба. Има хора, които носят християнския си живот и служение, но с една, как да кажа, мъченическа, така, нали, това служа на Бога, аз правя за Бога, аз съм плакал голяма жертва, Господ сигурно горе направо се е впечатлил. Казва, благочестие с задоволство е голяма печалба. Да правиш правилните неща, да се раздаваш за Господа, да отделяш от времето си, от всичко, което имаш и да изпитваш удоволствие в процеса на цялото това нещо. Тогава си на голяма печалба. Така че аз ще ги благословя това да бъде, как да кажа, нещото, което да ги води в това служение, да вършат това, което пастор им възлага, да бъдат полезни за всички и да изпитват наслада, да изпитват удоволствие. Това е, тогава няма губещи. И помните, Христос каза на едно място: моята храна е какво? Сандвич с шпеков салам и кое беше? Да върша Божията воля. Това го храниш. Това му даваше сила. Това го носеше наслада, което ни пречеше. Той често се хранише с учениците. Тъй, че да има един здрав баланс. И другото, Писанието каза, как казва, идеала е обичай ближния като себе си. Което какво означава? Ще трябва да имаш разумна грижа и за себе си. Нека поемайки това служение, аз знам, че брат Диан има опита и знае как да го направи. Дръжте здраво и баланса на посещението на служението на църквата, но не забравяйте да укрепвате семейството си, да пазите тия взаимоотношения, които имате, да не се пренебрегвате и така да търсите разумния баланс. И последната рецепта за добра църква, в Деня на апостолите, знаем, често даваме църквата като най-успешна,
накрая има едно изречение, което според мен обяснява цялата философия, защо тая църква е била успешна. Спомняте ли си което е изречение? Църквата ходеше и говори за две неща. В страх и послушание от Господа. Всъщност второто е страха от Господа и утехата на света. Значи в Бога трябва да виждаме, като казваме страх, не страх, че както те страх, че ще охапи кучи на улицата. Говорим за респекта. Знаете ли кога трябва да го посещава страх Божий един християнин? Не докато всичко е както трябва, ами когато почне дявола да му подсказва и плътта му някакви щуротии, когато трябва да му бъде на къла. Тати е добър, милостив, той няма да му отхвърли, но има голяма и тежка ръка. И има как да му вкара обратно в правия път. Това е страха от Бога. Другото е утехата от Святия Дух. Утеха, че си обичан, че си приет с вечна любов и че тая любов той е доказал, като е избрал Него да убият вместо нас. Защото ние всички хората сме били ни се раждаме със смъртна присъда. Благословен го също да има и тая роля, когато, помните в Стария Завет, Моисей мисля, че беше там една битка водеха и в един момент Бог му каза, докато ръцете са дигнати, ще побеждават. Ама в един момент ръчичките, това ми напомня като малък, моите родители не бяха много строги хора, но имаше моменти с сестра ми, като се щопнем и прекалим. И наказанието беше да стоим и така пред един дървен гардероб с дигнати ръце. И ние, докато имаме силички, нали, нашите ни гледат, се чувъркаме, чопнем, но в един момент ръчичките почват да умаляват и да падат. И тогава двама души бяха от двете страни на водача на Израел и те му повдигаха ръцете. Господът да благослови те да бъдат и други, които разбира се има, защото и всички други са ценни. Знам, че на такива моменти, когато вниманието малко се понасочи към някого, в другите може да така лекичко да възникне някаква мисъл, да кажем, че защо не съм аз на това място. Всъщност пълничите си ценен и важен. Просто в момента, как да кажа, на този човек му се пада още няколко торби цемент, които да носи. Така че Господа го благослови да му даде сили. Ами аз казах, което исках, още веднъж се извинявам дълбоко за това, че се получи такова закъснение. Брат Диани, ти кажи, искам да се образим за среда, да поканим всички брати или ако искаш ти води, да направим самото полагане. Даваш силите. В нас няма нищо, което да ни е от тебе, затова и няма нищо специално от докосването и полагането на моите ръце, но понеже ти си отредил така, правим по твой начин, да ти харесваш нещата да се правят както ти си казал, защото ти си Бог, а ние не сме. Затова такъв е реда и ние така правим. Полагаме ги, ги благославяме в това служение и вярваме, че Твоят Дух ще ги благославя, укрепва, покриваме тях, бракът им, здравето им, домът им, близките им, служението им с кръвта на Господа Исуса Христа. Благославяме ги, нека никога да ни ги напускат духа и съзнанието, че те имат привилегията да служат на Тебе, като служат на позицията тяхми, да са от помощ на пастира, да продължат с цялото си сърце да обичат хората, защото Ти обичаш хората. Благослови ги да не пренебрегват и себе си и първо себе си да нахранят с Тебе, да започват деня си с мисълта за Твоя кръст, че Ти ни пожали сина си, а пожали нас. Ти на Авраам каза да спре и да ни забива ножа в сърцето на момчето си, но сам себе си не спря. И остави Твой любим син да бъде убит за нас. Благослови ги тая мисъл да ги вълнува всяка сутрин, когато се събуждат. Да си напомнят колко са обичани, когато излязат от къщи, когато служат, да служат с тая любов. Виждайки как Ти обичаш хората и те така да ги обичат. Благослови ги да има плод от това служение. Благослови ги, Татко Небесен. Молим Те да благословиш и всички Твои добри мисли и намерения, които имаш за техния живот. Изливай откровение за Исуса Христа, защото ние знаем, че няма нищо друго, от което да се нуждаем. И казваш, пребъдвайте в мене и в моята любов, защото отделени от мене не може да сторите нищо. Благослови да не вършат нищо отделени от Тебе. Каквото и да правят, да го свързват с Тебе. Да помнят, че в Твоето име, за Твоята слава, за издигане на Тебе, за спасение на човешки души. Благослови ги възнагради, да имат удовлетворение, докато служат. Благодаря Ти, Татко Небесен, и за всички други братя. Благослови тяхното служение, благослови техните служители, благослови техните семейства, защото ние сме Твоя една голяма, истинска, обща църква от синове и дъщери. Благодарим Ти за привилегията да участваме в Твоите дела. Бъдете благословени в името на Господа Исуса Христа. Амин. Честито, брат Наско и сестра Мигел.
Братя, знаете, че има подготвен обяд за всички ви. Нашите сестри, които ще занимават с тази дейност, нека да излизат вънка. Всички братя да заповядват, за да обядат. Păi n-ați timp că ai cu pastăriță. Ela care e cu mașina. Zice, mă. Ahora puedes dar. Dale, claro. Dale, cosa, dale. Добре, добре, давай. Айде, Бочо. Нека не посаля контакт. Ванка. Яре, пази пътеката, бе. Айде, брат, айде. Заводчик. Благославам ви. Амин. Давай, Адари команда. Давай, други давай всички право. Няма време за глобално прибиране са. Belli. Adari kan.
Já pensou os que falando aí? Haydi. Hadi lan. Haydi. Hava bravo. Ami nasıl? Честито. Haydi. Давай, другие клиенты. Другие Аллилуйя. Машина какая ты была, да? Аре, Яков. Аре. Аре, Яков. Аре, корче, аре. Яков. Haydi. İki mande. Geliyor, nasıl dukarım? Ne kadar kirişman gidiyor? Hayır, pas buraya. Haydi. Associate Press. Da. Haydi. Prvo poznao ti. Haydi. Haydi Stumka. Haydi Haber si Dimitris Kisias. Dimitris Kisias. Ako tako je na raj. Jaka godzina trwagi? Kamu kalaki bo Znate, bu nas geliyor. O gerdajte se. Ama odamo ove medijom ne stevi. Manda dikkada kabarda. O barda dikesa sama. Na dikesa son mai usle same padise. Hadi, madem diyate 5 yıl da. Abi, zoske 5 tane. Haydi. Aleluia! Nimic la ce te, la ce un bai de atopau. Outra coisinha lá. Fala, Tondama. Ah, o braco da lá foi dele.